Алекс на 15 и продължаваме парт 2 на Five Nights at Freddy. Така. What? Какво? Тук никаква опасност аз не виждам. Сега ако Бъни... Добре, Бъни си е тука. Ето пише опасност. Добре, махна се. От нещо стана. И Бъни почна да ни търси. Тук ли? Не. Не е тук. Тук. Не е тук. Къде? От, страх ме! А, фак, разкарай се! Страх ме! Не! Така хора! Абонирайте се за мен. Ой, чикли, бе! Фак! Дес парти! Абе! Човек! Гадно! Сани ще ме изплаши, 100% съм сигурен, човек. Фак! What? Това е страшно! И гадно! Сега ако Фреди... Човек, и Фреди вече ме търси. Какво е това нещо? Сега ще ме изплашат 100%. Сега нещо ще ме изплаши, нали? Его. О, страх ме! Не ме плаши. Как? Гейм... Какво? Добре. Фак. Това беше всичко от мен, хора. Аз бях Алекс на 15. Ако съберем 15 или 10 лайка, повече от 10 лайка, ще направя поредица на Five Nights at Freddy. Това беше всичко от мен. Аз бях Алекс на 15. Вие бяхте най-типичове и до скоро!